Haide. Și gorea crăcată. Bravo. Bravo. Vitro. Vitro. Crăcată trebuie aprat din usă, nu le zici. Mai ne duc o să. Bravo. Това е тренировка за крака. Три мускула. Да. Гърди, корем и нос. Аз съм там, аз съм там. Браво. Тема е стаха, но... Гажан. Всеки му трепере газа. Аре, ти ни го мога. Аре, що? Мога, чакай малко, бе. Дино. Дай ръки, а. А, узвут ли си он един ми? Първах направо. Брат, малко съм пяза. Аре, си съм курдура. Аре, си съм курдура. Ти си мой. Тя къешки, еш фарча соста. Браво. Майко, ни не се чудим за какво после. Аз съм пазани на таса, ме. Било е треба, да. Да, стърко. Не, не, няма да го прави. Не стави таса. Ема е люле. Да, не е. Краша, какво ще прави пред нас? Ай, давайте. Вентилатор.com. Всяка слези, ще вариш по права ли не? Сега сте венчър... Да, въздуха ли кой е кой? Да, да, да. Гад. Другия път ще дойде на акумулатора и тук един калорифер. Не знам, брат. Ама... Ще ги пръсна с жучки, за че не помня. Добре, бе, добре. Стрела. Стабилно. Не знам, брат, ама тук не е хубаво. Ако е, някакъв идея. Да, но аз се разбира. И аз тук съм скинал, че може да там пусне. Да, да. Малки да учим. Бях направил нивите. Къде е Тача? Да дойде. Точно дойде. Беше са фати, който са някой трябва да го държа. Другата фани. Не, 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 вътрешната. Дигни фити ли ти, бе? Дигни, защото чуя разджасът. Кръченца! Кръченца! Добре, добре. Еле. Да, да, Той е пълна стрела. Динко, али че да връзна пистолета? Аре, ма, бричет! Рейшо Михайлов! А, да връзна просто! Кенел, 70 или 70? Бронич! Някой заминава по глава. Бей, какво стана? Буксирай! Аз от кучета! Трябва да бъде! Трябва да знам! То сте че? Тапки, дъги, че бъде! Трябва да бъде! Трябва да бъде! Това бе е музки бой стил! Дава! Ще ме фръкнали за ви и кол.
Или ако сега да следим това? Добре, че прави заварката пъта.